Машалла. Гей коста с караджиите. Бурканджиите. Ето чучудоп. Яко мръвки реже. Чучумичко пък кохали реже. Тук имаме по-тънка работа, хирургическа. Дико, нисам бе. Ево тянката. Да видим какво прави тянката. Ovo иска да ма холи пък тос. Ovo пък иска да ма холи. Ето чудоп тук как носи. Да запалим малкото барбекю, аромат. Ами що ти ви хората след направо, Виж колко мръвки има, кон ти е ресва? Не му е ресва. Ето нинджата тук. На нинджата му е студено. Да. Има ли нинджа? Имаме. Ето байфил, тянката. Жабока Кермит. Той се съкри, той.